От Атака искаме министърът на отбраната Красимир Каракачанов да бъде изслушан в парламента за държавните имоти, които той продава на безценица, както и за кадровите назначения на ВМРО във властта. Хора, предложени от Каракачанов, чиято кариера завършва в ареста. Така обоснова предложението на националистите, народният представител и заместник-председател на партия Атака Десислав Чуколов, след като по време на заседанието в сряда бе прието Красимир Каракачанов да бъде изслушан. Аз първо да кажа, че съм удовлетворен от решението на пленарна зала. Утре първа точка да бъде изслушване на Каракачанов, защото той има доста отговори да дава на българското общество и съответно на народните представители. Въпросите стоят, отговорите липсват. Надявам се утре да получим отговорите за тези имоти, които са продавани на безценица, за това, че се превърна Министерството на отбраната в агенция за евтини имоти, за това, че 5-7 пъти по-евтино се продават и то на страхотни места в центъра на Русе, по Южното Черноморие, на броени метри от дюните, от морския бряг. И се продават много евтино. И другия въпрос, който поставяме, е за назначенията, които Каракачанов предлага като главен коалиционен партньор. Хора, които кариерата им завършва в ареста, справка Нено Димов, хора като Бате Харо, който в момента му влезе в съда, делото за продажба на паспорти, като шефката на басейна дирекция Пловдив, организирана престъпна група, търговия с влияние, вземане на подкупи. Какво е това? И това са кадри на ВМРО. И в същия момент Каракачанов има, каква дума да използва да бъде по-меко, наглостта може би е най-меката дума, да казва, че ако му се закачат кадрите, ще скъса ластика. Али малко по-сериозно, не може по този начин такъв чадър и такъв имунитет да придобиват неговите кадри. Те трябва да придобият навика всяка сутрин в 9 часа да ходят до следствието, все едно ходят на работа и да дават показания. Очаквате ли утре да застане пред народните представители с чиста съвет въобще? Какво очаквате от неговото изказване? Честният човек няма какво да крие. Нека да дойде да обясни. Ще му поставим въпроса за този имот, за този имот, за този имот. Защото има, така се е случило, че има и сайтови за недвижими имоти. Където пише, в тази зона, в този град, средната цена е ли каква си? Спрямо конкретния период. И когато се погледнат тези средни цени, като се видят обявите, които са пуснати в същото време, и имоти са продадени. Обаче на много по-високи цени. Ай, за един парцел Пловдивско, еми то е. Каракачанов взема 800 000 лева за имот, стотици декари. Обява, виждам същото време в сайт за недвижими имоти, подобен имот 5 милиона евро. Е, как става тази работа? Не, да дойде да го каже Каракачанов, ако обича.